Здравейте! Аз съм Кристияна. Аз съм Ивайло. Ние сме IDBG. И преди два дни отбелязахме 7 години, откакто сме създали този канал. Поради тази причина решихме най-сетне да отговорим на вашите въпроси. Но не само ние, това ще е първия Q&A на Ерика. Точно така, Ерика е заедно с нас в това видео. Тя отговаря основно на вашите въпроси, така че се надяваме това малко по-празнично различно видео да ви хареса. Благодарим на всички, които през тези 7 години са били рамо до рамо с нас. Ако не сте от тях, можете да се абонирате. И между другото, Роби, честито, че вече не ни липсват първите 7 години. Така е. Вече ги имаме. Надяваме се да сте с нас и през следващите 7 години, или 10 години, или 20 години, колкото толкова. Оставете един лайк за Ерика и нейната смелост да бъде в това видео. И това е. Започваме директно с първия въпрос. Честита баба Марта! Кой ден е днеска, мамо? Баба Марта. 1 март е дошла баба Марта. И какво ще се сложим сега, като закусим? Какво е това? Мартиничка. Честита баба Марта. Каква мартиничка имаш тати? На красавица. Розата и на снежанка. Хора, ние бяхме в Шумен преди няколко дни. Преди няколко дни, баба, с баба ходихме на татко мартиничка да върпи. Да, Ерито видяла на пазара, където продават мартинички, това и казала на баба си: бабо, Ливърпул, на тати отбора. Най-добрият отбор, нали? Да. И това, между другото, отговаря на един от въпросите в Q&A, дали имаме любим отбор. Имаме с Ерика, Ливърпул, нали така? Да. И сега ще си сложа тази мартиничка, която тя ми е избрала и тя ми е купила. Нещата, които абсолютно всички питате, е какво стана с Бухлю. Ми ето, колкото искате, Бухлю, Кокомявко, всичко има тук. Абе, скоро ще имаме новини за въпросния Бухлю, шегата на страна, така че гледайте. Ери, ти на колко си годинки? На колко? На три. На три? А къде грозото патенце не разбира какво е? Ери? Коя ти е любимата закуска? Кюфтенца! Да, смисля, че са повече. За закуска, като станем от сън, мамо. Да, чакай. Какво? Като станем от сън, това е закуската, като се събудиш, какво обичаш да си? Искам палачинки. Палачинки ти е любима? Да. Добре. Ама палачинки са сладко-сладко. Да. А кой прави най-вкусните палачинки? Баба! Ери, много си. Кажи на теб, кое ти е любимото животно? Еми, лъв. Лъв ти е любимото. Къде си ходила? Бали. Малдивите, Сейселите. И също си ходила в Гърция? Например, Бали, Сейселите, Малдивите, Гърция. Франция и Дания. И в Гърция е ходила, и в Дания, и в Швеция, между другото. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ли става? Да. Маша и Мечока сте ви. Ери, я кажи сега, ти щастлива ли си, че вече си имаме куче? Как се грижиш за Сириус? Какво правиш с Сириус? Добре, храня го. Друго? Играеш ли си с него? Сипваш му ти храничката в купичката. Да. А той малко го драска ли те? Да. Ама защо? Я обясни защо сега те драска и те хапе. Защото има още бебешки зъбки. Да, и си ги чеше. Да. И като порасне, какво ще стане? Ще спре. Еми, логично е. Ще стане толкова голям. Тя в момента е някакъв филм, така че това е положението. Имаме въпрос, който е: коя суперсила бихме искали да имаме? Да можем да летим, да сме невидими или да говорим всички езици? Ти? Ами аз може би да съм невидима. Да си невидима? Да. И какво ще печелиш? Ще е забавно. Ще се провирам на някакви места. Ще подслушвам хората. Ще ходя къде си искам, без да ме виждат.
Аз мисля, че летене, защото мога да стигам до всякъде безплатно. Да, пък реално, защото ти можеш да летиш, аз просто се качвам на гърба ти и аз също мога да летя. От какъв зор? Аз няма те носия. Справо да си мешаме. Тате, ти какво би искала? Да можеш да летиш или да си невидима? Или да говориш всички езици? Тя е в зимен сън спи. Кое би искала? Искаш да си останеш детенце? Миличкото ми детенце. Като Питър Пан ли? А искаш ли да можеш да летиш? Не, не искаш. Добре, аз ще ти купувам самолета, ама щом не искам. Кое е най-красивото място, на което си бил? А, тук, най-красивото? Да. Оф, това е много трудно. България или извън България? Ех, не знам. Най-красивото извън България... Малдивите. Признавам Добре. Си, топ ми е като красота. Най-красивото в България, което ме оставяло без дъх... Те са ужасно много. Може би Крушунските водопади. А, и аз за това си помислих. Така ли? Да. Крушунските водопади е едно от най-красивите и където и да е в Родопите. Да. Ери, кое е най-красивото място, на което ти си била, мамо? На Луната. Не. На Бали. На Бали ли ти е любимото? На Бали ли ти е? Кое ти хареса на Бали? Морето. Морето ли? С големите вълни. Помниш ли ги? Да. Ох, да, наистина беше много хубаво. Пак ще отидем, мамо. Искаш ли да отидем пак? Да! Добре, а сега отиваме да видим. Следващият въпрос не е към нас, а е към Алекс. Така че оставям на нея да го отговори. А то е именно, кой е по-забавен? Айде да видим, Алекс. Кой е по-забавен? Кой е по-забавен? Алекс трябва да кажа. Алекс, много внимателно ще е. Ери, кой е по-забавен? Мама или тати? Кой прави повече смешки? Не така. Кой е по-забавен? Добре, мама кой или е по-забавен? Мама или тати? Но справедливо е. Не е вярно. Това е самата истина. Браво, тате! Поздрав за всички, които като мен са били отличници в училище. С този зубър. Алекс, в теб ми е надеждата. You go, girl! Ери? Да? А ти на какво обичаш повече да ходим, мамче? На море или на планина? На планина. Защо? Защото така. Е, защото така не е причина. Е, добре, ти ходила ли си на планина някога? Не. Никога? А на море? А, да. Къде си ходила на море? В Бали? А в Бали хареса ли ти? Искам да скоча тук. Да. Значи повече обичаш на море? Обичам на планина. Добре, да приемам, че повече обичаш на планина. Мисля, че няма причина. А обичаш ли да яздиш кон? О, да. А яздила ли си кон? О, не. Така. Здравейте, хора! Аз отивам на детската площадка. Я кажи сега, тате. Ти искаш ли да си имаш братче или сестриче? Сестриче. Така ли? Да. Какво сестриче? Като мен. Като теб? Да, но малко. Но малко, добре. Да, бебенце. А не искаш и братче? Не сестриче. А защо? Аз обичам. Обичаш сестричета? Да. Добре, а едно ли? Ами, не, две. Две наведнъж? Да. Как става този номер? Те как се казва? Просто си ги слагаш в корема. Как? Просто си ги слагаш в корема. Слагаш си ги в корема? Да. И като се родят две едновременно, как се казват такива деца? Ерика? Не, близнаци, не са ли близнаци? Да, Уенди. Уенди? Да, Уенди. Мхм, и? Менди. Уенди и Менди. Да. Тоест искаш две сестрички-близначки, да, които разказват Уенди и Менди. Да. Добре. А защо Уенди и Менди? Аз обичам имена Уенди и Менди. Ми ще видим какво мога да направим по въпроса. Ако слушаш за Коледа, какво искаш да ми кажеш на хората? Хора, пригответе се за моя рожден ден. Та, той мина. О, трябва по два. По два ли ще правим? Да. Искаш половинка рожден ден? А, да. Ора, пригответе се за първия празник за нашата малка
суполка, доколкото виждам. На масото малко се стиче бебенци. Е, така тръгват слуховете, тате. Дами и господа, специално за вас изпълнение на Ерика Драгева. Bonjour les amis, comment ça va? Ça va bien, ça va mal, ça va comme si comme ça. Bonjour les amis, comment ça va? Ça va bien, ça va mal, ça va comme si comme ça. Bonjour les amis, comment ça va? Браво, поклон! Поклон! Браво, съкровище мое! Чудесна си! Сега, аз трябва да отговоря на един въпрос, който е основно към мен, а най-задаваният въпрос към мен. Ивайло, ти каза, че за 800 000 ще си направиш татуировка. Какво стана с татуировката? Ще си направя, приятели, татуировка. Просто това е процес, който изисква известно време. Ще ви взема на цялото това приключение с мен, как си избирам каква да е татуировката. Аз знам точно каква искам да бъде, как ми я правят, рисуват ми я, нали, като модел, как ме татуират вече на живо, и това ще ми снеме всичкото, така че... Абе, страх го е просто, това не се прави. Страх го е болката, не му стиска. Между другото, нямам представя каква е болката, ти имаш татуировка. Аз си имам, въобще не притопна. Така ли? Според човека. В смисъл, аз търпя на болка и не бе боля. Търпиш ли? Давай сега ще видим. Аз сега ставам носа и сега съм малко лоша. Я да ти питам нещо, ей. Може ли да ми кажеш, кое ти е любимото нещо, което правиш заедно с мама и с тати? Да ходя на пътешествие. Да ходиш на пътешествие, ти е любимото? Какво най-много ти харесва на пътешествията? Защото аз много ги обичам. Така ли, мамо? А като сме вкъщи, например, на какво обичаш да си играем? На лекар. На лекар? Да. На друго? Следващият ми въпрос за теб е: каква искаш да станеш, когато пораснеш? Голяма. На 5. Даже и по-голяма. Какво искаш да работиш, като пораснеш? Да стана майка и да работя. Да станеш майка и да работиш? Да, защото искам да стана майка на дете. Така ли, мамо? Да. И как ще се грижиш за детето си? Може ти да станеш дете. Аз съм ти дете на теб. Да. Смалиш и да станеш дете. Ма така, аз няма да съм ти майка на теб. Да, но аз не искам да пораствам. Точно така. Да си останеш така детенце и аз съм ти майка и така. Да. Добре. Ана, сега кажи, ти ходиш на детска градина? Не. Защото сега са почивни дни, но иначе ходиш. Да. И я кажи, кое ти е любимото нещо на детската градина? Само си обичам приятели. Обичаш си приятелите? Обичам Дивна и Магаватова. Ай, Кая! Да. Хубаво ли е на детска? Да. Ама сега е почивен ден. Да, днес не сме на детска. Другата седмица. Да! Госпожице Ерика, вие ли сте? Да. Заповядайте да си напишете името. Коя е първата ви буква? Е! Я да видя! Браво, тате! С храната, която остава от предизвикателствата, правим едно нещо. Изяждаме я. Нашия канал винаги се изяжда всичко. Не сме фенове на това да изхвърляме храна и следователно знаем, когато поръчаме повече храна, например пица, която правихме предизвикателството с пицата, имахме супер много пица, поканихме си гости вечерта и ядохме пица и общо ето така, когато е нещо повече, си каним гости и се изяждаме заедно, а когато е нещо по-малко, просто си я ядем ние. Здравейте! Имаме въпрос дали мислим да снимаме по-често с Ерика, Ида и Туни. Я кажете сега, вие обичате ли да снимате видеа? Да. Ери, ти обичаш ли? Да. А защо обичате? Ами защото е много забавно. Имам награда. Вини. Ери, ти? Защото е много забавно и имам награда. Копи-пейст. Ида? Да.
Кое ти е любимото нещо, което правиш с Ерика? Ами да си играем, да пеем песни, да по-точно Лери да пеем. И да ме копира да си всички. Така че какво ще прави аз с тях? Благодаря ви, че гледате това видео. А ние сме Айде БГ. А ето тук може да се абонирате. Добре ли стана? Имаме ли го? Имаме го, нали малко.